Здравейте, драги зрители! На този канал Хаштаг Бобо. Днес ще говорим как да се справяме с фидерите, блеймарите, леймарите и токсичните хора и ексектра, както и да е. Преди всяка игра е много важно да си направите какво? А именно масажче на ушите. Много помага в изнервящи ситуации. Например, соло кю. Второто нещо е: отидете на уроци по йога. Ще ви трябват много нерви в соло кю. Точно така, уроци по йога. Много го помага. Изпитан метод. И третото, вземете си валерианче. Успокоява нервите и душата. Хубаво, бистро така да ни дойде. Когато губите 3 или повече игри едно след друго, не е болка за умиране, хора. Това е една проста игра, написана на JavaScript от нули и единици. Вижте и излезте, вижте с каква форма и цвят е слънцето, бе, хора! Баси хората, деците ви! И излезте, вижте как стават нещата в този живот. Намерете си гадже, изпушете 2-3-5 цигари, както са вика. Баси хората! Пуснете си успокояваща музика, като, например, Азис Сентропе. Много е яка рап. Направо хаштаг повършвам от нея. Така. И най-важното е, не смесвайте личния си живот с виртуалния. Все пак това е една игра, която е създадена за забавление, а не да си изливате комплексите. Мамо! И тъй, хора, късмет в соло кю. Чао, до нови срещи!